С новата черноморска кухня казваме не на толстолоба с орехи и домати на фурна. Новата черноморска кухня за нас е дългосрочна инициатива, в която искаме да покажем колко е лесно и колко е готино и колко е вкусно. Все още има какво да се вземе от нашото Черноморие и има много хора вещи, които знаят как се приготвя тази риба и това не е изобщо трудно. Просто е някаква забравена история и забравена техника, която трябва да си припомниме наново и да възродим изобщо цялото готвене на черноморска риба. А начинът на приготвяне трябва да е разнообразен, трябва да не е само пържен. Общо ето да не ви е страх. Всяка риба може да се приготви по 5 различни начина и няма грешка. Всъщност е доста лесно, да месото на рибата е много крехко, много нежно и то изисква съвсем малко готвене. Нали? Може да се готви на пара за много ниска температура, за много кратко време, след което можем да я печем също за 5 минути. Едно филе от риба се готви буквално за 5 минути в фурната. Партньорството ни с Сдружение Черноморски изгрев започна още от самото начало на нашата компания и ние сме страшно благодарни на съвместните проекти, които сме направили заедно. Реалността е, че ние сме самишленици, гледаме в една посока и заедно вървим към мисията да представим богатството на черноморската кухня. Кулинарната академия HRC, ние с тях също имаме дългосрочно партньорство в годините. Те са ни помагали за събития и за създаване на рецепти. Днес правим една много голяма обща стъпка. Те са за нас хората, които движат професионалната кулинарна индустрия напред. Студентите ще имат възможност да създадат изцяло черноморско меню. Ние нямаме представа какво ще се случи. Ще го видим като всички останали след няколко седмици. Но идеята е, създавайки тези рецепти, да поставим началото, върху което да надграждаме във времето, да добавяме още партньори, да създаваме все по-интересни неща. Те трябваше да направят меню от 4 степени, въобще 3 степенно меню с amuse-bouche. Имаха около една седмица време да измислят менюто и трябва да използват продукт от черноморски улов в amuse-bouche или в студения стартер и след което във всяка една следваща стъпка да има продукт от нашето Черноморие или изобщо от някакъв морски продукт. Доста интересни менюта имаше, беше малко трудно да изберем точно кое да спечели, но ни помогна всъщност техниките, които са използвали. So the menu tonight, I really wanted to make it with some elements from old-time cooking, from Balkan classical traditional cooking. Of course, I didn't want it to look the same. And then we also wanted to adapt some stuff from some of our favorite chefs and take some ideas from there and try to blend it in, as well as the experience we had in our internship with all kinds of interesting recipes. Some of us went to a Michelin-starred restaurant, so we tried all that knowledge to combine it somehow and make it also unique and original and true to ourselves. Започваме с суши рол, едно като amuse-bouche суши, където всъщност използваме лакердапнал модел черноморски улов. Имаме мус от авокадо и компресирана краставица, която е в леко сладко-кисел вкус. След това имаме севиче от лаврак, където имаме също интересни вкусове от комбинация от ананас. И отиваме към основното, в който използваме барбун, черноморска риба, която в момента е даже в сезон. И интересни вкусове от португалско-испанската кухня са примесени в нея. Остава десерта, където всъщност е шоколадов кейк. Използваме ганаш с мисо и в сладоледа е точно този гърум от ферментирал сос от калмари.